информация, която ще ви запознае с правилата за безопасност, разположението на аварийните изходи и аварийното оборудване на този самолет. Тази информация е важна за вашата безопасност, затова ви молим да гледате и слушате внимателно. Ladies and gentlemen, the following demonstration concerns your safety. As we are going to acquaint you with the safety features of this aircraft, would you please watch and listen attentively. Самолет Airbus 319 има 8 аварийни изхода, 2 в предната част, 4 аварийни люка в областта на крилата и 2 в опашната част на самолета. В случай на аварийно напускане използвайте най-близкия до вашето място изход. Този самолет е снабден с аварийно осветление на пода и на тавана на пътническата кабина. В случай на аварийна ситуация, светлинните ивици на пода ще ви насочат към най-близкия до вашето място изход, обозначен със светлинни знаци. The Airbus 390 has 8 emergency exits, 2 at the front, 4 overwing tanks in the middle and 2 more at the rear. In case of an emergency evacuation, use the nearest exit. This aircraft is equipped with emergency floor and ceiling path lighting. In case of an emergency situation, the lights on the air will direct you to the nearest exit. All exits are equipped with illuminating exit signs. Всяко пътническо кресло е снабдено с предпазен колан. Вашият предпазен колан се закопчава, затяга и откопчава последният начин. Each seat is equipped with a seatbelt. Your seatbelt fastens, tightens, and unfastens like this. В случай на разхерметизация от панела над вашето място ще се спуснат кислородни маски. Дръпнете една маска, поставете я на носа и устата си, прикрепете с ластика към главата си и дишайте. Ако пътувате с деца или с някого, който се нуждае от помощта ви, първо поставете своята маска, после им помогнете. Не сваляйте кислородната маска, докато член на кабинния екипаж не ви разреши. In case of a decompression, oxygen mask will drop automatically from compartment above your seat. To start the oxygen